Чекай, че ме хвати, моля. За глава ще ме хвати отгоре. За гръб ще ме хвати. Що е лъв? Штука ли е? Штуки че бе? Кедър. Кедър штуки че, брат. Е, овака се платя штука, брат. Да ти кажам я. На гура не яде, како бойник. Да, гледай. Кедър, брат. Зато гледам нещо тежко и да я гледам малецка отгоре, овак. Кедър. Педър. Че една ще фърлам, кај што убаво и одма удар да. Промашила ова и... Да. Снимаш? Ајде, мртво. Живей!